Борислав Михайлов, изключително интелигентен, начетен и добър ръководител на Българския футболен съюз. Какво искаме от него? По негово управление българския национален отбор няма загуба вече 17 години на световно първенство. Какво искате повече? Е, вярно, класирали сме се точно 0 пъти. Има няколко критерии, в които Борислав Михайлов превъзхожда най-силния си конкурент за поста Димитър Бербатов. Нека видим кои са те. Боби и танците. Борислав Михайлов може да разнищи и най-знойната кючекиня на дансинга. Боби е истински фурор, когато запее неговата любима певица Преслава. Бербатов може само да си мечтае за такова ювелирно изкуство и гъвкавост, каквито са присъщи само не на кой да е, а именно на Борислав Михайлов. Хайде, Боби, ти си... Боби Михайлов и алкохола. Алкохола бил порок, твърдят хората. Какъв порок бе, хора, когато Боби отлично може да изпълнява длъжността си дори с две бутилки уиски? Боби Михайлов може да комбинира спорт и алкохола. Те винаги са вървели ръка за ръка в нашата държава, а Бербатов няма нужните качества на маса. И не може да пие толкова, не може да спечели този дуел. Борислав Михайлов може да изпие бъчва уиски, да стигне до състояние, в което да не може да ходи и да го изкарат на носилка, но след час ще се върне и ще си допие. Истински класически българин. Горд съм, че имаме такъв президент. Боби, побойникът! Стоичков каза преди време, че ще пребие своя отбивш колега. Ицо наби много репортери и недоброжелатели, които не са му приятни, но така и не посмя да изпълни заканите си и да пребие Боби Михайлов. Ако търсите някаква среща с Боби Михайлов, да се разбере... Каква среща да търсите с Сто? Или с Сто? Не му споменаваме името. Добре. Май тази работа, ще го търся. Е, това ако така продължава, до какво прави? Еми до там. Докай някъде го фана, го пребие, това е. Още една точка, в която Боби превъзхожда Бербатов, а именно той сява респект у противника, още преди да е започнала войната. Боби, милионерчето! Борислав Михайлов бил пренасочил или усвоил милиони, твърдят фенове и хора свързани с футбола. А Бербатов какво открадна? Още една точка, по която Бербатов губи. Бербатов не става и не може да се мери с Борислав Михайлов, защото милионите си ги е изкарал с труд. Не може дори една далавера да направи. Какъв е тоя българин? Това го отличава от нас, българите. Фактически не се гордея с него, гордея се с Боби. А вие? Вам ти се продавия, не се подъгравай ти. Айде вече на пъщно, айде. Айде вече не градно, айде. Айде вече на пръщно, айде. Айде вече на пръщно, айде. Раз, два, три. Номер не си 3, 4, 5, 6 и си долу 6, раз, два, 3, номер не си 3, 4, 5, 6. Стар градец си тате, крал си 100 неща, научи ме тате, си чата када, прински сте направи. Много фенове твърдят, че Бербатов се бил отказал от националния отбор, а сега искал да оправи футбола ни. Но нека отново дадем за пример Боби Михайлов. Той отказа ли се от ръководния си пост? Не! И никога не би го направил. Борислав Михайлов е захапал кокала като американски пидбул. О, простете, не захапал кокала, а в името на българския футбол и доброто бъдеще, Борислав Михайлов има какво още да даде. Така твърди той. Слагат си оценка 6 за корупцията, защото нямало такава в нашия роден футбол. А на неговата работа си слага оценка 5, което значи, че той е един много добър ръководител. Благодарим ти, Боби! Благодарим ти за целият грандиозен успех, който имаш като президент на БФС. Този невероятен, този изключителен Боби Михайлов. Този невероятен Боби Михайлов поставя мексиканците за втори пореден път на колене. А ти, Митко, когато постигнеш тези опорни точки и критерии, тогава можеш да се върнеш и да кандидатстваш пак. Бутилка уиски на екс, кючек, издръжливост на маса, започвай берба. Нямаш време за губене.
from Dimitri. Какъв пореден гол ще вкараш ти, бе? Аз съм вратар! Ай, пусти представа, че ме изтерви тоя, бе! Значи аз ще бъда президент до живот, Преслава вице-президент!